не наопази. Днеска новината е велик е Господ. Имаме велик Бог, който знае как да опази своите си. И му благодаря. И заедно с тия хора служим благодаря му за всеки един човек. След малко повечко тая вечер службата ще бъде основно насочена към служението ми по селата. И ще видите и видео, което е приготвено. Но благодаря му за всички милости и благости, които виждам в тези села, където посещавам. Не само изцеленията, не само доброто отношение, любовта на хората. Благодаря на Бога за тая любов, която виждам в много от тях. След малко ще ги видите какви мили хора са по селата и даже ви насърчавам, ако имате възможност, посещавайте ги, тях ли, други ли, тия хора имат нужда, те са откъснати от света. Някои от тях са забравени от правителство, от хората, но не от Господа. И благодаря на Бога за тия хора, които Бог се прославя в техния живот. Бог показва милости. Почти във всяка селска малка църквичка няма човек, който да не иска да стане да благодари за нещо ново, което е видял от Господа. Някоя милост, някакво изцеление, някакво избавление, както това, което ви казвах. Други милости, кой е започнал работа, кой му се родило дете. Само благодарности към Господа и аз благодаря. И аз му благодаря за всеки един от тия хора, за които ви разказвам и които ще видите след малко. Нека се молим сега за нуждите. Господи, Твоята ръка не се е скъсила, Татко. И аз вярвам, че Ти и днес не само можеш, но искаш да ни помогнеш, Господи. И докато сме на този свят, ние ежедневно имаме нужда и от хляба, Господи, и от водата, и от слънцето, и от здраве имаме нужда. И всеки един, вярващ или невярващ, всеки има нужда от това. И всеки не може да си купи здраве. Но Ти го даваш безплатно, Господи. Затова аз Те моля и тая вечер. Погледни на нас, Господи. Погледни на нуждите и на проблемите ни и отговори. Според Твоята благост, Господи. И според Твоята милост. Не според наши заслуги, Татко. Но да се прослави Твоето име, Господи. Бъди издигнат в обществото ни, Господи, в църквите ни, в държавата ни, Боже, прослави името си, Татко. Нека всички да видят, че имаме велик Бог. Стори Ти е изцеление, Господи. Погледни на всяка издигната ръка и отговори, Боже, святи. И на нуждата на сестра Станка, Татко. Боже, изцели я, Татко. Тя може да се оттръгне от тук напълно изцелена, здрава, съвършенно здраве. Ние Те молим за това, а Ти стори според волята си, Господи, и според милостта си, Татко. Благодариме Те, Татко. Благодариме Ти, Господи. Оставяме всека нужда в нозете Ти, Господи, сега. Моля Те да благословиш остатъка от събранието ни и нека Святия Ти Дух води това събрание, Господи. И да живее довека във всеки един от нас. Благодаря Ти, Господи. Оставяме се и пак в Твоята ръка, Татко. Благодарни за всичко. Алилуя. В името на Господа Исуса Христа. Амин. Ще поканя останалите части от нашето семейство. Литка и Галя да дойдат да изпеем една песен. Скоро мисляхме си, оказа се, че много отдавна не сме пяли като семейство тук пред вас. И тая вечер ще използваме възможността да изпеем една песен, но преди това да започна службата. И знаете как започвам обикновено? Покайте се, защото Небесното царство наближи. И ако някой не вярва, ще му кажа, този път е още по-близко, отколкото предния път, когато ви го казах. По-близо е с няколко месеца и там, когато последния път бях тук. Господ идва. Ако Той не дойде първи, ние ще отидем първи при Него, но така или иначе, това е мястото, където ще застанем. Ще кажете, ние сме покаяни, и аз ще кажа слава на Бога. Радвам се и вярвам, че говоря на хора, които са се покаяли. И само ще ви напомня, че покаянието е ежедневно. Защото веднъж покаян, завинаги спасен, не работи. Така че да имаме, да бъдем чисти пред Господа и тая песен, която я пяхме също. Бъдем чисти пред Господа и умити в кръвта Му. Нека Бог да ни благославя. А времето на Божия съд наистина наближи. И по всичко се вижда, че е последно време. Вярвам, следите новините, гледайте какво става в Австралия. Това, ако не е от Господа, не знам кое. Ако това не е библейско наказание, имам чувство, че се изливат там, както в Египет се изливаха язвите. Чудо! То градушки ли не бяха, то огньове ли не бяха, то светкавец там, където
имаше огньове и пожари, сухи бури. Даже не бях чувал много-много такива явления природни. Суха буря, било буря без дъжд, защото дъжда се изпарявал преди да достигне до земята. Той е валял, ама се връщал нагоре и не падал. И обаче грамотевиците си падат и продължават да подпалват. Е това, ако няма от Господа, какво е? И белезите на последното време цялата земя ги показва. Но да има кой да слуша. Затова Бог ме даде и тази песен «Времето на Божия съд наближи». Сега ще ви изпълня. Трябва ли да помогна с нещо там или се оправите? Времето на Божия съд наближи, всички народи ще застанат пред Бога. Знай, на този съд ще отидеш и ти, Бог ще те попита, ти какво направи с живота си. Някои тогава ще бъдат спасени и ще отидат в Божия рай. Другите ще паднат пред Бог на колене и ще извикат: Господи, дай, дай на мен, прошка Исусе, да бъда спасен. Да трогнеш Исуса сълзи, няма и да чуе твоите молитви. Късно ще е за промяната ти и да се покаеш, кой ще те избави, кой ще ти прости. Днес ако извикаш с вяра към Бога, Господи помилуй, Боже прости. О,
Бог ще ти каже, добре чадо мое, ще те запише в книгата си и в съдния ден ще бъдеш помилван, ще бъдеш спасен. Времето на Божия съд наближи, не ще те попитам, ти приготви ли се, ти готов ли си? Слава на нашия Господ! По-скоро е към невярващи наистина тая песен, защото и с такива хора се сблъскваме. И Господ каза, аз дойдох да спася погиналото. Така че дано някой да чуе, дано някой да се осъзнае, дано някой да дойде при Господа. Нашата работа е да им кажем. Сега ще видите в видеото след малко, което ще пуснем, това, което вършим по селата. Някъде благовестие, някъде евангелизации, някъде служби, където има църкви вече и служения. Благодарим на Господа. И тъй като не всеки от вас, някои от вас са идвали с нас и знаят какво става по селата и присъствали са и на служби, и на евангелизации. Благодаря на младежите. Ще ги видите след малко. Но който не е могъл да дойде, го насърчавам да отиде или пък поне да види тук, пак вярвам, че ще бъде благословен с това. Нека да може да пуснете вече, да покажете. Служението е в Ружица, в Странджанския край още 4 села, в тук около Ямбол други 5 села и по заместване, където се случи. Това е пътят към село Ружица. Нашите села, за съжаление, са вече доста трагично състояние и тук съм показал една представителна извадка. Повечето къщи са разрушени, са борени, няма живот. Обраснали с дървета, това са. Това обаче е една жива къщичка на сестра Параска от село Вълчи Извор. В нейния дом се събираме и там служим като домашна група. Е, там са за братката сестрата Иринка, която я вземаме пък от Горска поляна, тя я водим в Вълчи Извор. Редовно имат гости, редовно има и баничка на масата. Сестра Параска винаги, даже болна, здрава, баничката е готова. Благодарим и за това служение, че е отворила дома си и не посреща в този дом. Бях ви говорил за нейното куче, Зак се казва, което пее. Пее една единствена християнска песен, с Исуса искам да живея, но само с неговата стопанка. Не пее с никой друг. Ще имате възможност да го чуете сега. Значи аз, когато съм вътре и прозорецът е отворен и то отвънка, и аз като пей, той слушай, не се застава на това и дига главичка да ма дига, и аз се радвам и слизам без лакче на баба. Там ли се сме били? Само с него искам да вървя, цели пъжи и вода не вървя, само той излъчва светлина. Цели пъжи и вода не вървя, само той излъчва светлина. Защитаваме, когато страда, и пътваме да го всеки ден. С любовни тига, като пада, и те хажиме за мен. С любовни тига, като пада, и те хажиме за мен. Аз при него искам да почива, той храна и радост е за мен. Благодаря му, всичко му предавам, и все цяло ще му свободен. Благодаря му, всичко му предавам, и все цяло ще му свободен. Сега ще видите и аз му пея. С Исуса искам да живея, само с Него искам да вървя.
Лоша оценка получах, но той не иска с никой да пие. Това ме успокоява само с Леля Параска. Само с нея си пие. Чудесно кученце. Не знае нотите добре обаче. Това вече е от село Сливово. Това е църквичката в село Сливово и двама благочестиви люди пред нея стоят и четат библиите си. Една малка църквичка, виждате я колко е малка, сега ще я видите на видеото. Ето. Тук само тухленичката сградичка отпреда, това е църквичката. 24 човека сме се събирали вътре. И място е имало и за печката, която гори. Слава на Господа! Този, който видяхте преди малко е Зъмбака, той ги ръководи. Неговата съпруга, сестра Зумбила. И тук ще видите и вътре какво представлява тая църквичка. Ето това е на това пространство. Божия дух е на това място, винаги когато отидем. Тъй като бяхме с младежите и вътре не можехме да съберем, то 19 бяха само младежите и те колко народ са в църквата. Отпреде полянката имаше място достатъчно. Тук сме излязли отпред пред църквата и пак прославяхме Господа. През дена имаше евангелизация в селото. След това пък младежите, заедно с местната църква, хваляхме Господа. Свидетелства много имаше. Ще чуете и малко от това хваление, което беше тяхното хваление. Нашите хваления после ги слушали. Много интересно. Ромско хваление. Пеят на ромски, на турски, на български. Отдет да ги бутнеш. Все са си... Верни на Господа. Самето искаха да го остават там и още питат за него. Казаха, дойде ли тук, ще го откраднем. Тук отидахме в село Факия и нашите младежи се опитаха да копират името. Почти успяха, трябва да ви кажа. Долу горе, сега там разбирате Ф, А, К, И, Я. Така. Но това беше след евангелизацията, която имахме там. Това е баба Райка от село Ружица. В нейния дом посещавам я, тъжна картинка, тя е последния останала в село Ружица. Имаше още една сестра Ламбрица, която е тук при дъщеря си. Това е двора на мисията, която имаме в село Ружица. От двора изглежда така. Мисля, че някъде имах снимки, не можа да ги открия на самата сграда. Това са вътре стаите, които подновихме малко, поправихме, увеличихме легловата база по 4 легла в стая. За да могат да идват мисионери и повече на брой. Имаме 16 легла вече. Имаме и походно, 17 с него. Различни стаи. Има възможност, така че надявам се пролета, лятото и младежи и по-големи да можем да ходим заедно. Това е кухнянския бокс там, който е. Има и още една стая. Това легло е много интересно, защото искам специално да ви кажа, тръбите, т.е. конструкцията на леглото дойде като помощ от Италия и на още 2 легла като него. Дойде без нищо. Една сестра от Холандия, която чула моята проповед, че имаме нужда да закупим матраци, чаршафи, завивки и тя спонсорира това нещо. И ето, крайният резултат, благодари ми. Тя идва тук с болно дете. Не забравяйте в молитвите. Много труден живот, но е благословенна заради това, което върши. Това вече е църквата в село Хаджи Димитрово. Това заваряхме. Това е било стаята, където са държали ковчезите на времето. И откакто се е дали да бъде църква, почти от тогава не е правен ремонт. Не знам дали някога е правен, тая врата е хубава, но тя е към читалището. Това е сградата на църквата. Един полущупен прозорец, разпадащ се. С общи усилия лятото положихме труд с един брат от селото основно и успяхме да върнем към живот малко това място. Това са вече кадрите от ремонта или след ремонта. Има още какво да се желая. Тая врата да я сменим, за сега е само боядисана. Прозореца трябва да смениш, потърсим нещо, алуминиев дограма, малко да стане по-добре, ще потърсим и съдействие от селото. Но вървим в добра посока. И по друг начин се усещат и хората в църква. Ние така потискащо, като дойдат радостни от това, което постигнахме заедно. И с Господа. Това са децата в същото село.
се, дечицата. И с една седмица репетиция това е, но благодаря на Господа, че имат желание. Браво, браво! Тук бяхме на рождественото празненство. Може видите вече църквата по друг начин изглежда и масата е по друг начин. Благодаря на Господа и за тия дечица, и за техните родители. Ето ги тук с едни подаръци. Сестра Марина трябваше да е тук да разкаже тая вечер за служението, което подготвяха тия кутии за деца от селата, за деца на бежанци. Някой друг път тя ще разкаже. Тук са пък едни кутии, които получихме с като помощи от Италия, мисля. Не се лъжа. И за всяко село, за всяка църква имаше помощи. Храна, дрехи, облекло, нещо там. Това е църквата в село Маломир, които също получаваха. След малко ще видите пък кадри от рождествената служба в село Маломир. 8 села бяха събрани там, плюс от Ямбол хора. Благодаря на всички, които дойдоха тогава. Сега ще може да видите. Вече кадри от църквата в село Скалица. Благодаря на Господа за тая църква. Чудесна църква. И всичко, което се случва там, изцеление, благословение, кръщение, след малко ще имате възможност да видите и повече, но много благословено място, много благословена църква. Благодаря на Господа. Служението ни там започна с водни кръщения. Три от хората там приеха да дойдат тук да вземат водно кръщение, след като започнахме да служим. Това е брат Донка, брат Ваню, едно младо момче. Благодаря на Господа за тези, които и от Хаджи Димитрово също имаме трима човека, които дойдоха. В Ямбол взеха водно кръщение. След водното кръщение, юни месец, Бог кръсти и със Святия Дух. И тук са извадени отпред в църквата тези, които взеха водно кръщение в Ямбол и кръстените със Святия Дух. Благодаря на Господа. Наистина, много силни молитви, много, много добре живееща с Господа църква. Заповядайте да я видите. 11 човека след това взеха на място, пък това е двора на църквичката там, където едно басейнче с ледена вода приготвяхме. За цяла Турция миналата година чух, че 11 човека са взели водно кръщение за Турция християни. За село Скалица те са 16. Благодаря на Господа. Тук с Стефчо двамата започнахме да ги кръщаваме. Под мотото кръщавам, не прощавам. Тук виждате как се мъчат да хитруват някой и се дига крака нагоре, да може да не бъде кръстен. Обаче това не ни минава тия номера. И сега ще видите какво правим с тия дето. Държим ги. Държим ги, докато водата спря да мърда. Значи, ето още ги държим. Още. Това и... Бая време ги държим. И накрая излиза покаян. Ето го. Искрено се покаяват след това. Благодарим. Шегувам се, но благодаря на Господа, че наистина много кръщение имаше. Хора приемаха Господа. Тук същия ден отслужахме и бракосъчетание. Това са 4 двойки, които са отдавна живеят заедно на семейни начала. Знаете, в техния етнос малко трудничко подписват брак. Обаче, за да вземат водно кръщение и за да изпълнят правото пред Господа, сключаха граждански брак и после пожелаха пък да имате църковен. И благодаря и брат Янчо откликна. И беше голям празник за селото това нещо. Защото и невярващи хора виждаха това. Тук се дават клетвените обещания. Жените обещават на мъжете. Тук се молим за тях и
Виждате там и децата дори протягат ръце на благословение. Благодаря на Господа, защото имаше и деца кръстени със Святия Дух в този период. Чудесно е. Така на тази снимка просто може да видите кой от колко време е женен. Някои вече си носят децата, други пък децата са колко тя голи. Шегувам се. Тук са гостите, които бяха дошли да видят тържеството. Част от гостите бяха много повече. Като казвам гости, много пъти в Скалица идват гости от Ямбол, от околните места. Брат Никос, ще го видите и него като гост на църквата. Брат Иво Шатровски. Доста хора идват и благодаря на Господа за всеки, който посети и хората се насърчават, а пък и който дойде и той се насърчава. Сестра Екатерина Теохарова е това също. Красота си не сравни, нищо не желая света. Исусе, ти си живата вода, кой като те купне. Наистина благословено време. Още говорят за нея, за нейното идване там, но най-важното е, че Господ е с нас. Така изглеждаше църквата в Скалица, когато започнахме служението с един гараж пълен с разлепени предизборни плакати, малко поучукана сграда и затова се наложи да започнем ремонти. И тук започнахме ремонти. Ще ви кажа, че се включваха хора и от църква, извън църква. Минава някой и казва, абе, какво правите, разбирате ли го това, дядо го правите? Не. Може ли да помогна? Ми може, търсим такива хора. И се включваха невярващи. А децата също се включваха, и майките им, и бащите им. Благодаря на Господа за всеки, който дойде. И някой, имах случай, някой трябваше да отиде на работа. Не отиде на работа, дойде него ден там. И то стана свидетелство, защото Бог после го благослови стократно, сигурно, че и повече. Защото не вярвам някой от вас да получава 400 лева на ден ли беше това заплатата му. Някакъв такъв надник. Но Бог благослови, за кратко, но беше много благословено. Тук и жените виждат и фугират там плочки, които слагаме. Църквата започва да придобива по-друг вид. Ето тук, брате, още. Ето е брат, например, мина, иска да помогне, цигарите му са в джоба, ама каза, искам да помагам. Викам, той Бог ще намери начин да ти спре цигарите. А тия деца, ако си мислите, че са само за снимка, и сега ще ги видите, че наистина търкат тия врати. Ей, сега ще има още работа. Детето, защото попита, има ли друго? Да, има да постоянно има работа. Наистина чудесни деца. И винаги се сърдеха, ако ни им намерим работа и ни помагат. Тук носим дървени материали за... Е тази сграда, която правяхме там, то е навес. То не е навес, то вече си е облечено от всякъде. И там са събрани дървата на турийките, за да можем да освободим гаража и да направим стая за детското служение. Благодаря на Господа за това. Така изглеждаше тази сграда от начало. Сега ще направите разликата, предполагам, като я видите как изглежда днес. Благодаря на Бога. Даже вчера я пуснах в Скалица, показвах им тия кадри, не бяха ги виждали. Били са забравили как е изглеждала. И викат, ма наистина ли така беше? Ми така беше. Благодарим на Господа. Много работа предстои там. Разширение на Божия дом. Детската стая трябва да се направи. Само вратата е боядисана, но вътре има много работа да се прави. Тук е част от църквата, като празнувахме Рождество. После събрахме и си направихме снимка. Една малка част, защото там са над 70 човека. Ама не винаги всички са в църква и по чужбина имаме хора. А що ме на Рождество? Като има рожден ден, трябва да има торта и това е тортата. Децата много се радваха на тая торта и тя наистина си беше за радване. Вкусна тортичка, ето я. А
Ако някой се интересува къде ги правят, да дойде да му пита, ще му кажа. Може да се поръча тая книга, много хубава. Даже надминаха себе си, направяха повече неща, отколкото искахме. Украсиха я с ангелчета, с такива неща. Благодаря на Господа. Всеки си правеше после снимки, няма да показвам, защото много нещо има, което може да се покаже. Благодаря на Бога. Град Ветлеем в един малък дом, програмата на децата. Се като малко бебе стой. Мата Мария, мила и добра, Богожа, която обители на... Браво! И на Бога да се благодарим, че роди се Божия Син. Браво! Да не им дадеш подаръци на такива деца. Много се радвам за това, че децата там преди само ги гонеха от църква, когато отидахме. Пречите ни, излезте навънка, викате, крещите. И благодаря на Господа, само с три репетиции с моята жена постигнаха. Те доста повече неща направяха. Пуснах ви част от тях. Благодаря на Господа. Те са и ни нешлифовани диамантчета. Ей, вижте ви какви са хубавички. И сега намерих рецепта как да накараме децата да слушат в църква. Ме пускайте им детски неща. Ще слушат. И ни сладурчета. Благодаря на Господа за тях. И се радвам, че от малки са в Божия дом и родители им са повярвали и много изцеления стават. И всеки път има благодарност. И това детенце е изцелено, другото е изцелено. Благодаря на Господа. Много силни свидетелства има. Някой път може би или да доведа хора, или да запиша нещо да ви покажа. Много хубави свидетелства, точно от църквата в Скалица. Аз днеска ви казах едно, но има и много, много други хубави. Тук са всички с кутиите от нашата църква, които бяха приготвени за тях. Да, има ли някой без кутия? Едно детенце има, къде му е кутията? Той има, бе, от Абе, как така на Исус няма кутия, бе? Защо правите тия работи? Готови ли сте? Запомняхте ли какво да кажа? Айде. Гледайте към мене всичките. Три, четири. Благодарим ви, църква Витин! Църква Витин! Имате голема благодарност от всички деца, които получат. Готови ли сте? Три, четири!
Е, това беше най-правилно. Благодаря на Господа. Вижте ги какви хубави деца. Е, само заради тях се струва това служение. Благодаря на Бога. Благословени сме. И с тях, и с тия прекрасни възрастни хора, които са по селата. Благодарим на Бога. Чудесни са. Чудесни. И си мислех колко е трудно да изградиш нещо. Колко усилия коства да създадеш нещо. Колко е трудно да отгледаш нещо, да направиш нещо добро. Това нещо е много трудно. Дори едно детенце е такова красивичко, хубавичко, малко дете. Докато порасне да го отгледаш, то много нерви, много средства, много време. Сега да не се плашат тези, които казвам тия неща. Не, много е благословено да имаш дете. Но трудно е. Трудно е. Трудно се възрастява. Една държава, да я започнеш от нищото да я направиш. Една църква, да я възрастиш, да я започнеш от нищо. Да се съберат двама-трима. В Скалица, където ви показвах, са започнали като домашна група. Не е лесно. Не е лесно да се направи това нещо. И аз за това винаги съм се очудвал и много актуални теми са и за липсата на вода сега, и за другите неща, които стават в нашата държава. Очудвам се как заварваш едно нещо добро, работещо, образование, медицина. Ето и водната структура, всичко си беше добре, за всеки язовир се грижаха, поливаха се там, поленцата правяха, струваха, имаше си хора, дето отговаряха. Запази го това доброто, надгради го. Няма. Унищожава се. Затова искам да ви кажа, не искам да руша, където отида и не искам да кажа, преди мене някой направил това, сега започваме, обръщаме страницата и започваме на чисто, защото аз съм еди кой си. Не, не. Църквата е Христова. Независимо дали ще е ЕПЦ, Ямбол, дали ще е Скалица, дали ще е на другия край на света. Църквата е една и тя е Христова. Ние сме от време на време настойници, поставяне там нещо да свършим и не безполезни слуги. Дай Боже да сме и полезни. Но благодаря на Господа, нека да надграждаме. Нека да не рушим. Рушението е много лесно. Значи за една вечер може да се разруши това, което си градил с години. Но създаването е трудно. И затова аз искам в тия села да продължа работата на тези, които бяха преди мен. Искам да благодаря и на тях. И в Скалица още говорят, аз дори не знам точно историята на самата църква и молях една сестра, викам, добре, ако помниш нещата, запишете ги. Това нещо и поколенията да го знаят. Как се е създала църквата, откъде сте започнали. Помня служението на брат Иван Николов, заедно с брат Веско са ходили на времето. Те са основавали там църквата. Една жена, две жени, пет жени започват да се събират като домашна група. После брат Наско дълги години беше там също. Ето имат сграда вече собствена, не е да се събират като някоя домашна група. Гледаме да надградим. И благодаря на Господа, че виждат се резултатите. Не толкова, че са резултатите видими в сградата. Сградата, хубаво е да е хубава сградата. Вече не липат по нея от тия плакати там, дето липат предизборни. Имаше избори, видяха, че е красиво, не отцапаха. Благодаря на Господа. Благодаря и за друго, че местната управа, почти във всички села, но особено тук много ни подкрепя. И нямам кадри да ви покажа, но кмета също беше поканен, също дойде, когато беше сестра Катя там от началото, беше и той на службата. Благодаря на Господа. И даже той минава и сам си предлага услугите. Минава с колата. Имате ли нужда от нещо? Благодаря на Господа за тия хора. И праща и вярващи, и невярващи, но неговото дело няма да отпадне. Той от тия камъни каза, мога да направя Аврамови чада. Делото на Господа ще продължи. Нека ние да му бъдем верни и да изпълняваме неговата воля. Благодаря и на нашата църква, на църква Витил, не само и децата да благодарят. Тя наистина са много искрени дечица. Виждате ги големи и малки, ените женени, там може би някои с години, с децата заедно, с такова радост го правят това нещо. Те не го правят за подаръка или за нещо друго. Те и на репетициите го правяха всеки път с голяма радост. Но да гледайте как някои пък бягат от училище и идват при нас, чак взех да се притеснявам за това нещо. Ама Бог да ги благославя. И благодаря на Господа. И аз искам да благодаря първо на Бога. Защото Бог е този, който благославя всяко едно служение. И всяка една църква. Ако една църква е тръгнала без Господа, да знаете, пътя е свършва в катастрофа. Път без изход е това. Така че благодаря първо на Господа, но и на всеки един,
който спомага за служението по селата също. И на всеки един, който е тук, разбира се. И за финансовата помощ, която получаваме, благодаря на Господа, една организация също спомага в момента това служение. Благодаря на Господа и за тая организация. За известно време те ще подпомагат служението ни. Също и доброволни дарения. Благодаря на Господа получихме дарение от сестра Маги, която е в Америка. Изпратяха десятък към църквата в село Скалица с брат Пламен. И той е доста добър десятък, който ще помогне за построяването на църквата, за ремонта, който има да се прави. Благодарим на Господа за всяка отворена душа съпричастна към това дело. И благодаря и за молитвите на тези, които се молят за нашето служение. И аз знае, че от тая църква има много хора, които ни подкрепят с молитви. Чувстват се вашите молитви. Скоро бях тук и ви казах, липсва е молитвата на татко наистина. Той се молеше и за нас, и за служенията ни, и за всяко нещо. Благодаря на Господа, че имах такъв баща. Но сега знам, че вашите молитви също стигат до нас. И благодаря на Господа за това. И тъй като има още малко време, днеска сестра Марина трябваше преди мен да има презентация, след нея си да бъдат свързани нещата. Вярвам, че някой друг път тя ще ги направи. Исках да ви споделя нещо, обаче Бог с нощите започна да ми го променя, даже рязко ми го промени. И викам, ми, щом така иска Бог така да бъде. По принцип проповядвам по 40 минути, се опитам да бъда по-кратък. Шегувам се. За молитвата. Като казах за вашите молитви, искам да ви кажа рецептата, кога Бог ще ви чуе молитвата. Защото, нали, Бог дали ми чува молитвата, ма дали ни я чува сега. Айде, за чуването специално, трябва да ви кажа едно нещо. Бог винаги чува. Не мислете, че някой път е легнал на едното ухо, запушал си ушите или е заед с нещо друго, там му викат деца на главата. Бог чува. Бог се чува. Един брат Стоянчо идваше наскоро тук от Елхово и веднъж разказа как като преди 20 години. Казва, една вечер заспивам, бях много уморен и заспивам, обаче моля се, нали, лягам се, благодаря ти Господи, даже вика, не знам вече какво благодаря, аз вече го фъфля там и се заспивам. И в този момент казва, много ясно чух гласа на Господа. И той ми каза, винаги когато се молиш, аз съм тук и те слушам. И казва, това направо изтрезнях, изкочах, казва, направо скочах от леглото. И взех един стол, седнах и сложах другия стол пред мене. И до ден днешен казва, винаги се моля така. Взимам един стол и го слагам пред себе си, защото знам, че Господ е там и винаги слуша. И аз знам, че Бог чува всяка наша молитва. Ако ние казваме там, където сме двама и трима в Неговото име събрани, как да ни чува Той? Другият въпрос е, че по селата във всяко село си имат по едно детенце Исус. Там е по-лесно. Исус винаги не слуша там. Ма малко не слушат тия Исусовци. Имам кадри как Исус бръкна в тортата, ма няма да ви ги показвам. Така, но все пак честваме рождения ден на Исус, не може. И така, чутата молитва. Бог чува молитвата, обаче дали отговаря? Има ли рецепта как Бог, тъй да се помолиш, примерно абракадабра, симсалабим, нещо друго, хоп Бог да чуе молитвата и да ти отговори. Да се случи това, което го искаш. Има ли сте? Аз знам, че Бог някой път отговаря, някой път не отговаря. И тогава почваме да казваме, ами де да знам сега, Бог що не ми отговаря. Ама не знам, Бог ще ми отговори ли. И аз тази вечер искам да ви дам една примерна рецепта. Ние приемайте за 100%, Бог работи по различни начини. Първо царе, излагах ви веднага, четвърто царе, 20 глава. Четвърто царе, 20 глава. Искам да кажа от първия до 6 стих. Това време Езекия се разболя до смърт. И пророк Исаия, Амосовия син, дойде при него и му рече, така казва Господ, нареди за дома си, понеже ще умреш и няма да живееш. Тогава царят обърна лицето си към стената и се помоли Господу, казвайки, моля ти се, Господи, спомни се сега как ходих пред тебе, с вярност и с цяло сърце, и върших това, което е угодно пред тебе, и Езекия плака горко. А преди да беше излязал Исаия до средната част на града, Господното слово дойде към него и рече, върни се, та кажи на вожда на моите люди, Езекия. Така казва Господ, Бог на баща ти Давида. Чух молитвата ти, видях сълзите ти, ето аз ще те изцеля. След три дена ще
ще възлезеш в Господния дом. Ще приложа на живота ти 15 години и ще избавя тебе и този град от ръката на асирийския цар. И ще защитя този град заради себе си и заради слугата ми Давида. Амин. Видяхте ли? Понякога казваме, то така ми било писано. Много обичаме да цитираме това, че Бог е написал всичко предварително и така е било писано и няма мърдане. Но ето, че за един човек имаше възможност Бог да промени решението си. Също и за един пастир от Сливен, от квартал Надежда, Стоянов, нещо такъв се казваше, той също разказа веднъж как Бог казва, влизам в църквата, той ме вдигна нагоре, във въздуха бях и като вихрушка казва край мене и той ми каза, веднъж казах на един човек, сега ти си втория, на когото го казвам, ще удължа живота ти с 15 години. Има още един прецедент съвсем наблизо. Ако искате, идете го питайте човека. И аз виждам, че Бог върши чудеса и знамения в тяхната църква и вярвам, че това е от Господа. И щом веднъж го е направил Господ, какво не може да го направи втори път ли? Но ето ти една молитва, която Бог чу. И ако върнем петия стих, чух молитвата ти, видях сълзите ти, ето аз ще те изцеля, след три дена ще възлезеш в Господния дом. Ето е рецептата. Господи, спомни си, аз съм вършил толкова добри неща за тебе, толкова добри дела. Няма ли да се спомниш за мене? Чух молитвата ти, видях сълзите ти и ще ти дам още 15 години даже живот. Ще ти оздравееш. Значи не беше това Божия план. Ние, виждайки ситнината на Езекия, знаем, че не беше това Господния план. Но той се изпроси от Господа. И да, и не. Защото Бог каза, това беше твоята молитва в петия стих. Ти ме помоли, защото си правил много нещо за мене. А в шестия стих той отговори, но аз ще те прибавя дните не заради тебе. В шестия стих може да пуснеш заради себе си и заради слугата ми Давида. Бог ни каза, аз ще отговоря на молитвата заради тебе сега. Виж, колко си хрисим, колко си хубав пред Господа, ма ти наистина така си работил здраво за мене. Не нам. Не нам славата. И не да се препоръчваме себе си пред Господа. Господи, ма аз много нещо направих. Това оказваме на себе си. Защото като гледахме тия кадри, не мога един ден да застана пред Господа и да кажа, Господи, спомни си там, еди къде си ходех, еди какво си направих. Нищо. Бог няма да направи това заради мене. И когато Исус ни учеше как да се молим, той ни каза, Господи, спомни си какво правих за тебе. Виж какви дела имам. Виж какви джобове пълни имам с добри деяния. Нещо хубаво направих аз за тебе. Господи, колко съм добър и колко съм хубав. Не. Но каза, да бъде твоята воля, да дойде твоето царство. Това каза Исус, като отговор на молитвата на Езекия. Молитвата му беше така, даде ли плод тая молитва? Даде. Ето имаше ефект от тая молитва. Само, че ефектът беше отрицателен. По-нататък, ако четем в Словото, няма да ги четем стиховете, вие знаете какво се случва по-нататък. Той наистина оздравя, имаше един часовник, който показа знамение, че ще оздраве, и слънчев часовник. И той се оздравя. И после, когато оздравя и започна да прави глупости през тия 15 години, които Бог му даде, покани вавилонските пратеници да им покаже всичките си съкровища. Имаше и едно дете, което се роди, и което стана много лош цар, и така нататък. Само лоши неща от там нататък през тия 15 години за народа му. Обаче, когато пророк Исаия дойде и му каза, ти направи лошо нещо и Бог сега ще те накаже, ама няма да е в твоите дни, то ще бъде след тебе. И той казва, колко е хубаво това, че след мене, нали, в моите дни няма да е. След мене, имаме една приказка, след мене, ако ще е потоп. Нали няма аз да съм? Нали няма сега при мене да е това нещо? След мене, какво ще да става? Искате ли Бог да чува вашите молитви? Искате ли Бог да чува молитвите на децата ви даже? Значи от нас зависи Бог да чуе молитвата на децата ни и на внуците ни. Тогава бъдете като Давид. И Бог ще чува молитвата и на вашите внуци. Защото той казва заради слугата си Давида. Тогава Бог може да чуе нашите молитви, може да чуе, защото той чуваше и молитвите и на Давид. И Бог отговаряше на молитвите на Давид. Само, че Давид и Езекия се различават. Единият благослови внуците си с молитвите си. Бог чуваше неговите молитви за внуците, а другия каза,
кучета ги яли. След мен е потоп. Внуците ми не ме интересуват, децата не ме интересуват. Какво наследство ще оставим? Не случайно бяха тия деца, които ви ги показвах от село Скалица. Какво наследство ще оставим и какво ще бъде след нас? Не просто ни, да, аз повярвах и се спасих чудесно, благодаря ти, Господи, чакам да ме грабнеш, даже ако може грабването да дойде по-скоро, че имам тук едни проблеми. Не. Мислиме за децата си, мислиме за внуците, мислиме за всичките ни близки и приятели, защото от нашите молитви зависят утре техните молитви. Само, че не е от нашите молитви. Молитвата не започва, когато паднем на колене пред Господа или когато извикаме, защото ние тогава викаме най-много към Господа. Господи, днеска имам нужда от Тебе. Господи, виж в какво положение съм, както народа на Израел викаше. Господи, смили се над нас. Господи, на бащите ни, смили се над нас. Молитвата започва много преди да паднеш на колене и да викаш към Господа. Молитвата започва с живота ти към Господа. С това как живееш. Трябва да ги няма дърветата между тебе и между Господа, които скриваха Адам от погледа на Бога. Когато той вървеше в райската градина, Адам е къде си? Е, Адам е да искаше нещо, как да извика към Господа, като има много дървета. Не давайте на дърветата на греха да застават между вас и Господа. Нека да имаме винаги ясна визия, ясно да виждаме лицето на Господа с духовните си очи. Винаги да имаме очи, както се казва, да застанем пред Господа. Да не се посрамим, да кажем, Господи, идвам днес при Тебе, Ти знаеш живота ми, Ти ме познаваш, Господи. Бяхме една такава песен, че Бог ни познава, знае живота ни и Той най-добре познава какво има в нашето сърце, в нашата същност. И ако ние живеем живота годен на Господа, тогава нашите молитви ще бъдат чути, тогава нашите внуци ще бъдат благословени и тогава дори и Господ да не отговори на молитвите ни. Ние ще знаем като брат Стоянчо, че той винаги чува. Аз ще ви кажа и нещо повече. Нашите молитви много често са, Господи, имам нужда от изцеление. Господи, имам нужда от някаква друга нужда да ме снабдиш. От материална, от финансова. Бог знае нуждата ти. И Той не само я знае. Той вижда в утрешния ден, Той вижда в перспектива. Той може да ти даде най-доброто. Според това, което знае Той. Ти и да се молиш, както Езекия се молише, няма смисъл. Нека молитвата ни да бъде, Господи, Твоята воля в моя живот. А ние първо да търсим Неговото царство и Неговата правда. И всичко останало, здраве, пари, имоти, работа, ще ни се прибави, защото Господ ни обича и знае от какво имаме нужда. И каза, всичко, което поискате в мое име, ще ви бъде. И някои си помисляха, че трябва да искат лотарийни билетчета, като изтъркат да им се падна 200-300 хиляди. Други си мислят леки коли и не знам какво да падат от небето. Не, Исус не говори за това. Той говори за духовните дарби. Искали ли сме скоро, Господи, дай ми повече дарби. Господи, дай ми повече от Святия си Дух. Искам Твоя Свят Дух, не за мене, но да мога там, където отида, да помогна на някого. Там, където отида, да се помоля за някого, иди да чуеш моята молитва. Не нам, Господи. Даже тия молитви Господ повече ги чува. Мене лично ми е изцелявал, когато съм се молял за други. Аз се моля за някой друг, аз получавам изцеление. Чак ми е неудобно. Ама благодаря на Господа. Така е, Бог чува молитвите. Нека Бог да ни благославя. Нека се молим. Господи, благодарим Те, Татко, че имаме един ходатай пред Отца, който чува молитвите ни, който винаги чува молитвите ни, Татко, и който отговаря винаги. Не, понякога отговора не ни харесва. Понякога отговора се бави, но отговор винаги има. Господи, ако ние сме се изправили пътеките пред Тебе, няма да има причина нашата молитва да остане някъде във въздуха. Нечута, незаписана. Сестра Катя казваше, че е видяла на небето си и показал едни книги, облечени с бисери, на които са записани ходатайствените молитви на светиите. Колко е хубаво ходатайствена молитва наистина, когато се молим за някой друг. И там се записват тия молитви на небето при Тебе, Татко. И един ден това ще бъдат плодове наистина. Господи, Матей, днес дават плод, защото чрез тия молитви ние служим на Тебе, Татко. Някой се моли. Някой се моли за служение, някой се моли за църквата. И за тая църква, аз знае, че тая църква и днес я има. И брат Янчо
и служенията. Защото някой издига ръцете на пастира, някой издига ръцете на служенията. Някой се моли на Господа. Благодаря ти, татко. А кой може да излезе срещу тебе и да каже, няма да стане това, аз ще го проваля. Няма кой, защото ти си най-силния, Господи. Затова и тая вечер казваме, татко, ние сме твоите деца. И нека да бъде живота ни според волята ти. Извърши делото си в нас, татко. За да можем, като дойдем пред тебе, да не бъдем посрамени. Не нашето, не нам, но на твоето име дай слава, Господи, в нашия живот и в живота на нашите близки. Остани сега с нас и когато ние излезем от твоя дом, Господи, ти не излезе от нашите сърца, татко. В името на Господа Исуса Христа молим и просим всичко това. Алилуя. Амин. Бъдете благословени. Ще хвалим Господа с песен от хвалението, по времето на която ще мине и диско за нуждите на църквата. Петстотин 55. Алилуя! Винаги в сърцето не трябва да звучи това. И защото не е само на тая земя. Ние и там, където отиваме, и там ще продължим да хвалим Господа. Това ще остане. Другото може да отпадне. Не знам дали ще има проповеди, такива неща, но хваление ще има. Бог да благославя нашите хвалители. Съобщение, брат Янчо не ми е казал. Ако някой има нещо, което му е предадено, да съобщи на църквата. Ако не,
Ще помоля да се изправим и да завършим с последна молитва. Ще помоля сестра Диана да ни води в тази молитва.